Процес – входяща и изходяща кореспонденция. Ако искаме да входираме нов документ, е необходимо да влезем в системата през веб-браузър или през клиентско приложение и директно да създадем документа в системата. Чрез функцията влачене и пускане да входирате вече създаден документ, като е необходимо първо да квалифицирате документа, като изберете типа входяща или изходяща поща. Показва се нова карта на запис, необходимо да попълните всички метаданни, описващи документа. За да завършите, необходимо да натиснете бутона Създай. Служителя, за който е предназначен документа, ще получи известие на имейл. Като е нужно да влезе в системата, да отвори документа, да го прегледа и да отбележи статус за преглед или архив. В случай на отговор на кореспонденцията в системата се създава нов запис от типа изходяща поща. Чрез функцията влачене и пускане може да входирате документа или директно да го създадете в системата. След като попълните всички необходими метаданни, за да завършите, необходимо да натиснете бутона Създай. Ако изходяща кореспонденция не е свързана с входяща такава, полето свързан документ не се попълва. Технически сътрудник получава известен имейл за налична задача в системата. Необходимо е да влезе в системата, да отбележи дали задачата изисква обратен отговор. Ако не се очаква отговор, задачата се архивира. За изпращача остава ангажимента да смени статуса на задачата на изпратен отговор. С това процесът завършва. Системата съхранява всички записи за кореспонденция, като те могат да бъдат достъпни по различни критерии в полето преглед или чрез полето за търсене да се въведе ключова дума. След като се покаже резултата от търсенето, чрез отваряне на стрелката под всеки запис, може да се проследят всички свързани документи. Giving shape to ideas. Konica Minolta.